Така, сега тук ще правиме влог на нашата поредна нова къща, нова вила в Боровец. И добре, че тук поне наблизо, си имаме разни заведения. Беше тук поне наблизо си имаме някакви заведения и алкохол и табако в разни павилиончета. Така че с малко ще ходиме, но нека първо да започнем с влога на цялата вила, на цялата къща. Първо ще се качиме по тия стълби, които направо човек може да се пребие с тия стръмни стълби, така. Ето. Ама тук ще е толкова тъмно, бе. Или сигурно, защото... вижте хора! Тя сама светна лампата, защото тя се управлява с солар. Такова автоматично автоклетка се управлява лампата. О, тук хора, вижте какво хубаво килимче си имаме. Много е хубаво. Мекичко е и е много хубаво. А пък тук си имаме един много хубав прозор, дето хората като го затвор направо, все едно влизаме в някаква тъмна стая, все едно е кино. И вижте сега като го отвориме и вече стаята става много такава светла. А пък тук погледнете каква хубава лампа си имаме от Икея. Погледнете, вижте какво мога да правя. Вижте, мога да направя лампата да подскачка, глед. Горе от въженицето, ама не знам колко ще оцелее, защото те само си го залепили с силикони и мога да падне. А ето от тук хора се запаля лампата. Ето. Ето вижте хора! Вижте отвътре как изглежда. Дали мога да пъхна телефона вътре? Ето хора, вижте! И виж, мога хора, вижте хора, мога да го люлея телефончето вътре. Пусио! Ето. В лампичката мога да люшкам телефона. И вижте колко хубаво изглежда лампичката. Сега ще изключим. Така. Ама тук иначе много хубава стаечка си имаме. А пък тия лампи хора, вижте как са ги сложили. Сено сме на джакузи, бе. На спа процедури тук. Сено сме на лукси, бейби. Много хубаво. Така. И тук това са си сторички. Което... не могат да се управляват. Всъщност могат те така да се отварят. Ма това не работи. Как се дига това нещо? Хора! Ето, хора! И вижте като отвориме шторите, как се вижда другите вили, другите къщи на хората. С тук пътечките. Даже си има и долу някакви хавлийки си има. Такова за рисуване са си поставили хората, децата да се заболяват с хавлийката. И даже по-нататък се вижда, че има трамплин с батут, с някакви лампички има там. Така. И това е тук къщачката. И чак се виждат другите къщи на хората. И просто ето ги шезлонките там, ако хората, нали, предпочитат да се пекат на слънцето и да не стоят в къщата, могат просто да се пекат там тези шезлонки там. Тук си имаме перваче. И това е гледката. Много е хубаво тук с дърветата. Ама само когато да не ни завее един дъжд, защото от тия дървета е доста страшничко и може да падат върху нашата къща. Представете ли си колко опасно това? Така, ето и тук също си имаме лампички, ключа за лампите, ето вижте. Вижте! Ето ги лампите, дето ви показа как светът се носме на сауна. Има и такава лампа, която прилича на някаква такава... Окринка, ме! Все едно прилича на такава украинска, някаква на тъпата украинка. Но на тъпата укринка някакви лампи има горе. Ето, вижте сега. Аре бе, тоя фокус. Ето. Сега ще изгасим. Оп! И сега ще ви покажем другата стая. Ето го килимчето. А пък тук хората, не знам, що са изключили контакта на печката. Тук си имаме печка за да ни духа топличко и да ни стане хубава и топла стаята, когато навънка е студено или има сняг, или просто вали навънка и е много студено. Примерно 16-19 градуса е навънка е студено, а ние ще си пуснем хубавата
печка на Теси. Ето. Печката на Теси. Ето, то дори може да включиме я. Ема няма да включваме сега, защото... А пък тук, хора, вижте какво има. Тук няма контакти, но... Но хората могат да го ползват. Ето този контакт. Ето тук където е. Ето контакт хората могат да го ползват. За да можете... да си зареждате телефона и таблета и просто да си гледате на това комфортно мебел креслото. И тук си има закачалки, това не знам какво е. А това са ключови, ако искате да експлорвате другите къщи или примерно ако искате да заключвате някаква врата като тая или долните врати там с банята и другата стая и хола дори. Е с тия ключове, де са закачалките. Ма поне вижте какви хубави закачалки са ни дали хората. Са закачили, са и монтирали. А пък тук, хора, вижте какви интересни столчета си имаме. Някакви такива... Вижте от какво са направени. Все едно от току-що направени столчета от това пухеното нещо, което овците имат тук на гърба на това. Това им е козината, един вид. Това им е козината. И са направили такива столчета от овчишка козина. И тук, хора, естествено пак си имаме някакви лампички. Която тя се включва е тук. О, вижте, хора, колко е яко. Ама то дори могат хората да си го контролират, ако вашия човек е прекалено висок. И дори можете хората да си ги контролират поне етия лампички там горе. Тук пак си има контакти. Ама как мога да... Хора! Значи как мога да сложат легло близо до печката? То мога да изгори нещо, то мога да пламне тук хавлите и целото легло с възглавницата. Ама тук поне като е изключено, поне няма нищо да пламне тук. Тук пак си имаме контакти и добре, че тук поне пак на моето легло на близичко си имаме работещ контакт. И тук пак си имаме хубаво прозорче. Ето вижте го как изглежда, пак са штори. И вижте колко хубава гледка. С колите там долу, пътечката и някакви други къщи с там пейките разни и другите къщи с борчетата. Така, ето, дори си има и комарник. Ама ние не мога го бутнеме сега, защото мога да паднеш, защото мога хората просто е така да си го сложили неутрално и просто хората като го отворят и мога да паде и да му удар главите на човека долу. Така че няма го отваряме сега, ма поне вижте колко хубава гледка си имаме с прозорчето. Колко хубаво изглежда. Ето го прозорчето с лампите. Пак хората в та другата стая, пак хората сложат такива лампи като в сауна, джакузи и така. И тук пак една лампата скапана на украинката в Фибито са пак са сложили някаква ред лампа на украинката там. Така, сега не говорим пълни гости, ами вече да слизаме на долния етаж. Тук няма нищо. Хора, не ви казвам това. И тук пак си има закачалки, така като гледам, пак си има закачалки. И тук с... Хора, вижте! Е, това може хора да такова да се вади. И това също. Вижте тук, хора, какво има! Вижте, тук мога аз да си се крия с едно, правиме криница. Ма няма да се крием, защото тук малко има мравки, така че време е да слизаме вече на долния етаж. Ето, това веднага автоматично пак светна лампата. Ето, сега ще слизаме, само да не се пребие да щупа телефона. И сега ще се качиме, ще слезнеме внимателно. По тези стълбички тук. Навено! Сега ще слезнеме внимателно. Ох, тук... Как тропат тия стълби, как скърцат се, едно сме в хорър къща. А тук може ли телефон да се поставя? Може. Ето ме! Тук, здравейте, хора. Аз съм тук почти на средно големи етаж на къщата с някаква лампа. Ето ме! Ето. Сега ще слезнем по тия стълбички. Ето. Ох, колко ме е страх от тия стълби. Така. Ето. Тук е взето. Сега ще ви покажем хола, защото
да, е, тук. Сега точно тук ползда кенефа туалетната, така че няма да ви го снимаме. Ама аз исках хора да ви снимам хубавата душ кабина, както в София център, нали сте виждали, в центъра на София сте виждали в биомагазините, как правят вратите на душ кабините вече да бъдат така. Как вече ги правят душ кабините, е така да се отварят някакви сгъваеми такива интересни врати. Как ги правят вече на биомагазините се едно от тия сгъваемите врати на душ кабината. И тук си има ключ на това, на лампата. Ма то не знам на къде води. А, хора! Това води ето към лампата за балкона, за терасата. Е, ето. А тук си имаме също перваче с столчетата. И тук вижте колко хубава картинка от дърво с някакъв козел, някакъв биво, някаква сърна, някакъв елен, с дето е застанал на трева някаква. Как е направена рисунката от такова голямо дърво и просто хората са го така насечели са го. Просто са го направили така от дърво и то просто се е получило на ето такова еленче на дърво, на елен, който е застанал на тревичка. Така. А пък тук, браво бе, браво на хората, че са ни сложили тук пак смарт мини телевизорче, на JVC телевизорче, на баба Ванька тук телевизорчето да гледаме. И ето го къде е, телевизора, тук на JVC. Тук Диема, не знам това какво е, но вижте какъв протектор са ни сложили хората на телевизора. Да, защото, примерно, ако дойдат такива деца, дето обичат да пукат телевизори, и просто хората са решили да сложат протектор. Ето, вижте като, как го натискам. Е, той все си е защитен и нищо не става. И сега ще натиснем къщичка и къщата към този телевизор. Което ни води директно към смарт нещата. Software Update, Search Movies и VNMore. Тук погледнете колко много приложения има. И то това всъщност дето е софтуерния апдейт на Google TV. Тоест Google TV означава самия ви телевизор да бъде на Google. Просто телевизор на Google за първи път виждам. Тук си имаме Recommended, имаме си YouTube даже. Имаме си YouTube, да може да си гледаме моите си смешни клипчета и Fail Army също. Ето тук си имаме смарт. Аре бе, то кено, тока. Ето, и вижте хора, как се вижда много добре на картината. Чучела, анимационното ми детско. Или игра. Ето го, детското. Сега ще го пусна на мама да го гледа с едно на такъв урок по детска градина, да гледа хубави анимационни детски за бебета, поне до 6, до 3-6 годишна възраст. Такива детски и мама да гледа, мами, чучелчето. Ето, ма тук не знам защо е заето, ма поне вижте какво хубаво огледало са ни дали хората. Тук на вратата са ни застроили огледало на вратата на банята. Седно приш на такава вратичка на онова заведението на шеф Ангелов. БДС-то! Приш на такава вратичка, дето врата само там, дето се влизат само за обслужители на магазина, на ресторанта. Само за хора, които работят на това. Работят в самото заведение. И тук са ни сложили тако. Абе, това бут от колона ли е горе, дето са ни загачили? Аз им мисля, че е бут от колона, ама не. Тук са ни сложили метличка. С някакъв пожарогасител. Дето, като го щипнете хората, като го щипнат, и то пръска бяла пяна. Така. Сега ще ви покажем тераската. Ама не с тия мръсни чорапи, защото после ги вкарвам мръсните бактерии в къщата. Сега ще покажем навънка как изглежда. Ето, каква хубава гледка си имаме тук. Ето, тук вила 2. Пише вила 2, тук на табелката с лампата. И ето, вижте колко хубава гледка си имаме.
там с някакво мост, че ли е това, някаква оградка си имаме. И с колите там, и с другите неща от тази, то къмпинг и там, как се нарича. Тук си имаме пак за качалка, за обувки и за такова, или за дрешки, за якета, свичери и така нататък. И за чанти също. Ако обичаш да го смениш, да. Взе той, като ти казваме!